Дами и господа, добре дошли в Minecraft Don't Die! Набързо ще обясня каква ще е тази нова поредица, която ще се надявам вие да гледате. Това ще бъде обикновен survival, но с уловката, че ще играем на Game Mode Hardcore. И за тези, които не знаят, Hardcore мод е най-хардкор мода, най-трудният мод. Имаме заключена трудност на играта на Hard и имаме един живот. Това означава, че като умрем, играта свършва, света се изтрива и повече никога не може да играме този свят. И каква ще е нашата цел? Сега ще се зададем света, ще го кръстим Don't Die, защото не трябва да умираме. Game Mode Hardcore. Тук няма пишем никакви опции. Ще ви дам сида, ако искате. Нашата главна цел за тази поредица ще бъде първият епизод да оцелеем, а до края на поредицата целта ще ни бъде да убием Ендер Дракона. Понеже е така превъртаме Minecraft по принцип. И постепенно може да добавяме други предизвикателства и такива неща, които трябва да правя, които и вие искате да правим. Сега ще заредим света, малко да зареда чънковете, че ще лагва иначе. И ето го сида. Първият епизод ще бъде просто оцеляване, да се опитаме да намерим някакво място за живеене, да набавим най-общите ресурси. И от следващият епизод ще започнем вече да си правим път към Ендер Дракона. Трябва да намерим перли, да намерим Енда, да убивам самия Ендер Дракон и това всичко трябва да стане без да умирам, защото ако умра, тази поредица се свършва и света се изтрива и всичко приключва. Така че, надявам се да ви хареса тази поредица. Това е нещо, което исках да направя доста отдавна и сега имам възможност да го направя. Надявам се на вас да ви харесва. И разбира се, както казах в началото, ако имате някакви неща, които предизвикателства или такива цели други, които да се опитам да постигна без да умра, може да ги пишете в коментарите и ще се старая да прочета всички коментари. И надявам да е интересно. Аз лично мисля, че ще е доста интересно. По принцип, когато започвам нов Minecraft свят, започвам винаги доста добре и умирам по най-тъпия начин, почти винаги. И да се надявам, че този път няма да стане така. И ще успеем да убием госпожа Дракона. Вече знам, че е жена, спокойно. Така, сега ще направим на обикновените инструменти. Малко още дърво ще трябва. Така, кирка. Сега ще вземем стоун. Ще намерим някакво място за живеене. Няма да строим къщи, няма да се развиваме толкова много. Главната цел ще е да изпълняваме тези предизвикателства, които аз ще си поставя и вие ще поставяте. С главната цел да бъде интересно. Се надявам. Така, 9 камъка. Ще направя една кирка. Така. Един меч няма да е зле за храна. И това ще е добър урок, да кажем така, за хората, които сега започват да играят в Minecraft. Знам, че има такива хора. И един малък урок как да оцелеете по съвсем хардкор начина. Защото умрем ли един път, както казах вече, мача приключва и всички са тъжни. Така, си взем този саплинг. Нека гледаме сега наоколо какво става. По принцип обичам много, когато започвам от начало в Minecraft. Това ми е най-любимото. Имаме Birch Forest. На къде да тръгнем? Facing West. Ето тук може да видите. Ще тръгнем на север. Да, отиваме на север. Да намерим нещо интересно. Това не е като UHC, нали, ултра хардкор, това е просто хардкор, т.е. ако взема демидж, ще мога да си го редженна, обаче ако умра, няма да се съживя. Така. Трябва ни някаква храна. И този епизод няма да е кой знае колко дълъг, ще... О, супер, имаме новите болчета, това няма никакво значение, но ще го направя малко по-кратък от обикновените епизоди, за да мога да чуя и вашите предложения, които имате. И най-вече дали ще ви
хареса тази поредица, защото ако никой не я гледа и никой не му харесва, няма смисъл да я правя. Но лично на мен това ми е доста интересно. И ще държа това на екрана. Ще има малко лак, докато заради там нещо гори, докато заредят чънковете. Не трябва да е толкова зле. Вече сме с 2 бучета. Може би трябва да спринтвам. Тук има пещера. Все още няма никаква храна. И какво гледаме? Cool. Ще го вземем. И това ще бъде доста интересно. Да видим кога ще умра. Да се надявам, че няма да умра още по първият епизод. Има шанс. Но ще се опитам да не стане така. Вау, колко кола има тук? Така. Всичко е наред. Продължаваме си на север. Да, на север. Няма да спринтвам толкова. Ето храна, вижте. Имаме обяд. Здравейте, овси, вие ще бъдете моя обяд. Имаме вече залегло, почти имаме залегло. Ако започнем добре, не би трябвало да е толкова трудно. Разбира се, ако не умра. Щях да направя workbench. Разбира се, ако не умра по най-тъпия начин, в който повечето пъти така става. Ще направим една печка. Нямам камък, да му се не види. Вау, какво е това? Кое е тази? Майко мил. Ето, за това говоря. Гледайте си в краката. Урок номер 1, гледайте си в краката. Когато ходите. Има шанс да си чупите краката и да паднете от възможно най-високата скала в света. Така. Имаме малко храна, това е хубаво, но още малко няма да е зле. Ето там виждам още обяд. Макдоналдс, здравейте, вие ще бъдете мой обяд. Така. Та черна вълна не ми трябва. Тук има пещера. Трябва да си намерим някакво място, някаква дупка, в която да се зазидаме за нощта. Да прекараме, да си направим някаква мини база, в която да се живеем. Може би не трябваше да ги убивам всичките, но на кого му пука. Камък трябваше да взема. Да ще изкопаме ето тук малко. За една печка. По принцип не би трябва да е много трудно. Опа, не бе, какво става? Не би трябва да е много трудно да стигнем до дракона. Единственото нещо, което ще е трудно за набелване, ще бъдат ендър перлите. И това ни е така по-страшната мисия, в която има шанс да умрем многократно. Но и един път ще е достатъчно. Храна! О, славна храна! Колко от вас знаят откъде е това? Напишете в коментарите. Чувствам се на 5 години. Та... Имаме диорит, тук какво има? Тая дупка не е готина, не е лоша. Така, още малко, айде. Къде е слънцето? Ето имаме заключен difficulty на хард за тези хора, които мисля, че си измислям. И мисля, че на Hardcore Mode деня и нощта се сменят по-бързо и разбира се мобовете са по-силни. И други неща, които не знам, но това няма значение. Добре, айде дай ми още една пръжова и да се махаме от тук. Така. Искам да намеря някакво място така по-готино, в което ще имаме повече ресурси. Сега забелязах, че и сърцата са някакви различни. Виждам още храна. Бечи. Искам и да тествам дали наистина. Почти съм 90% сигурен, че ако взема демидж, ще мога да си го редженна. Но сега ще тестваме от някоя скала се хвърля.
Първо да си вземем обяда. Кол, не трябва. Така. Да видим сега откъде да се хвърля. Тая скала изглежда готина. Само че няма как да се кача. О, колец. Няма да откажа. И също не съм още измислил как да стане цялата поредица, дали да ви показвам самия процес при събирането, примерно на Ender Pearl, защото това ще... Да, сигурно това ще ви покажа, защото това ще е по-интересно. Но с набавянето на материали... не знам. Добре, сега ще се хвърлим от тук. Нали няма да умра? Уау, това ме свали на половината ми кръв. И сега да видим дали ще се редженна. Да, ето редженвам в сърца, добре. Това е хубаво да се знае. И тая... О, прасенца. Уау, пиги. Ела тука. Това вече си истински Макдоналдс. Така. От към храна сме. Добре, сега трябва да се намери място за пренощуване, защото вече се стъмва. Вау, да, наистина се стъмва доста бързо. Тая пещера не изглежда зле, но не искам да съм с тази гадна гора. Блато. Ще живеем в блатото, като Шрек. Аз съм Шрек. Супер, имаме блато. Сега да си намерим място за пренощуване. Една планинка изглежда готина. Олеле! Не така, не по този начин, не. Не. Айран. Добре. Не искам да умирам. Как толкова бързо се спална този изрод? Добре, къде да изкопая една дупка и да живея? Уау. Лак спайк. Скелети? Не, довиждане. Не искам да си имам нищо общо с тях. Добре, ето тази планинка ми е любима. Тук ще живеем. Само да си направим път. Ето, така, готово. Имаме и кол, супер. Това ще е нашия нов дом. Така. Сигурно е тъмно. Сега ще направим малко торчове. Торча пазител. Никой да не се приближава, много съм луд. Така. Чува се дали да отидем да експорнем една пещера, но първо ще спя, за да не се спалват изроди. Така, това е прилично жилище. Така. Слагаме си леглото. Да. И лягаме да спим. Първата ни спална точка в този свят. Тъй, да си вземем торча. Ще направим още малко торчове. И още малко дърво няма да е зле, ако си не взема. Някой? Желаещ да се пробва? Не? Няма да чупим леглото. Това ще го вземем. Добре, взимаме всичко с нас. Ще отсека едно дърво и влизаме в пещерата да си набавим някакъв айран. И ще приключим епизода съвсем скоро, защото искам да чуя вашите мнения и коментари. По-точно да видя, няма. Нещо се приближава! Това е пиле, нали? Мръсна пилешка глава. Изкара ми къла. Всяко сърце демидж тук може да е фатално. Дори едно сърце демидж да взема, ако случайно не вида и се хвърля от някоя скала, всичко приключва. Така че всяка плюмка демидж, която взимаме, може да е наистина фатална. Сега да ти да си вземе малко айрон, да направим някаква броня, поне да има някаква защита. Така.
имаше скелети. Ето е пещерата. Добре. О, това може да е много зле. Така, ще осветя набързо. Има ли някой? Идва Смир, не ме бийте. Тей. Чух нещо. Гаден прилеп. Тей, всичко е наред тук. Задънена улица. Това ще го запуша за сега. Има айрон, това е хубаво, ще осветя ето насам, за да сме сигурни, че няма да ни изненада някой. Тей. Добре, всичко е точно. Толкова ще го обирам после. Сега да си вземем айрона. Ще почнем отдолу нагоре. Само 2 парчета ли? Добре. Вече имаме бутуши. Още малко? Маничко поне, да. Не. Тук имаше ли айрон? Не. Така. Връщаме се да си вземем другия айрон. Това винаги ми прилича на гравел. Не знам що. Така, 6 парчета ли станаха? 9. Значи са били 5, 6. Имаме 10. Това е... Какво е това? Това е каска и бутуши. Не знам колко. 27 ли бяха за пълен сет айрон? Армур. Да кажем, че са 27. Тук имаше още малко. Тук има лава. И тъмнина. Тъй. Не са се спалнали гадове, това е хубаво. Даре, тук виж, че ще имаме всички айрон, който ще ни е нужен за един пълен айрон сет. Тъй. Добре, тук няма нищо. Ето още манигинко айрон. Това даже още не е малко. Супер, идеално. Ще имаме броня, което е добре. 24, още 3. 25. Тук някъде имаше, да, ето, перфектно. Имаме броня. Даже за един меч, ако имаме, става малко лаче, сядаме. Толкова ли е лошо, че не искам да умирам? Разкарай се! Окей. Така. Добре, имаме и меч. Първо ще осветим насам. Добре. Няма въобще да си прато да влизам сега там. Без броня. Така. 33 айрон. И кирката си замина. Отиваме сега да го смелтнем, да направим бронята. Така. Ударих си мишката. Чули се въобще? Не знам. Так, има пещера. Не, просто дупка. Така. Ябълки. От тия дървета би трябва да падат ябълки, нали? Но едва ли вече. О, има саплинги. Но няма ябълки. Все тая. Ауч. Това беше глупаво. Така, обратно на безопасно място в нашата дупка. Ще направим още една печка. Сложим крафтинг тук. Даже ще направим още 3 печки, да. Така да ни топлят през нощта. И ще направим ето така. Добре. Влизай там. Не.
Изгорих си кирката. Добре, няма значение. Така. Една врата. Няма да е зле. Това пък ми да 3 врати. Супер. Къде ми? Нямам кирка. Дълно са, не ви. Добре, ще паузирам, докато това се изпече. Имаме 29 парчета. Правим един честплейт. Едни гащи. Едни батуши. И една каска. Така. Да се облечем. И има точно за кирка и меч. Супер! Сякаш съм го измислил. Така, кирка и меча. Бум, бум. Добре. Готови сме. Слагаме вратата. Торча. Да не забравим къде живеем. И това ще е за този епизод на Don't Die. Надявам се да ви е интересна тази поредица и както казах, ако имате някакви идеи, предложения за предизвикателства и цели на тази поредица, главната цел, както казах, ще е, защо няма да поставя тази гъба, ще е да убием дракона без да умрем. И да, ще се видим в следващия епизод. Отново благодаря ви за гледането и довиждане.